И здравейте хора, аз съм Никола. В момента се намирам в Аквапарк в Турция. Както знаете, днес ще се спуснем на всички парзалки, не всички. Ето всичките парзалки. Ето ги. Там има и детски парзалки. Първо няма да се спускам на тази жълтата и на тази нещото дъга и на друга и на още една, каквото ще ви я покажа, защото на жълтата не работи и тази там трябва да се държа на тая там нещо като дъга, там не знам това е. И другата и тя не работи. Така че да, ето го целия аквапарк. Ето го целия аквапарк. Така че сега първо ще се спуснем на... Ето и тази. Така тук трябва внимавам да не се подпусна. Добре, сега обаче се забравих водите ми очила и ще трябва да ходим да ги вземем пак. Ще минем по друг път, който е и тук. Без това по-пряко. Ще спуснем първо на и тази. Трябва да се разпуга тази фония. Но преди това да си взема първо очилата, че стъпах някаква лопа. Ето, взех си очилата и това се спуснем на тази тампонина. Обаче басейна е 180 см дълбок и трябва да внимавам. Ама аз мога да плувам, в смисъл. Защото аз ще заснех и още едно видео, което ще го видите, нали, по-късно, защото сега го снимам на 8 там 9, не знам кой сме. И там и то ще го кача, където съм в море с риби. В момента се качваме. Само да сложа очилата. Така, само така. Оп. Така. И сега. Vale, date que vamos a ir de walk. Vale, che studiamo budata. Много е студена водата. Сега ще се спуснем на друга парзалка. И това е тази. Тази горе дракона, дете, не знам дали я виждате, тя не работи, не знам защо. Но да, готиното е, че
Сега няма почти никакви хора в аквапарк. Днес времето е гордо облачно и ето. Така. Аквапарка наистина е много голям. После хора ще ходим после на детските парзалки, да ви кажа и тях. Та има и кофа, която се излива, обаче галното е, че водата е адски студена, защото днес валя дъжд, но принципно е много топло. Tuh sampai kita sekarang bilang da cadeira, da cadeira. Трудно е това синичката. Ако се чуете колата, за да не се подхлъзне. Сега ще пуснем на синята. А на синя после ходим на детския. Сега това е детския кът, на детските парзалки. Така че, да. И това е. Мисъл, няма какво друго. И очаквайте да видите тия пляжа. Така че... Той ще качен там на 15-16 метра. Можеше вчера да кача това, можеше вчера да го заснимам това видео, ама утре го дава да вали доста и за това. Ще спуснем на синя. Bulgaria! Yes. Camera. Напред. Чекайте, че да, предата много бавно обаче.
номер да излезе да се пишете. Сега хора отиваме на детските бързалки. Да, така носно. Но просто трябва да се свикне. Тя обаче трябва да се намокне от колата, че са ми изпители. Може да не ме чувате, защото... Ice Edge. Сега се писа по тази бъргалка с главата напред. Ето се писате. Писах с главата напред. Окей. Тази бъргалка е една от любимите. Але, много е готин той аквапарк. Ето, тук има други бъргалки. Обаче какавата е това те не се надрежда. И се се писат това. Най-трябва бъргалка. Хора, малко деца. Много гадни. Казвам, че много са гадни. Много се пребри. Тая ма удари буквално зад мене човек. Видите, аз така като я удари. Ще да пусти от главата напред. В момента пусти от главата напред. О! Дай да ме пусти. Мале. Той е аквапарк. Само децата искат. Мале. Целият аквапарк. Ако ви хареса видеото, се абонирайте за канала с фонтанката и пипнете моето лайк бъл и последно се спускам на тази бъргалка. Ако ви хареса видеото, се абонирайте за канала и цъкнете който горе и се абонирайте за
Кажете канала с камбанка, не знам дали ме чуете, просто да, тук само будите. Така че това от мен, чао!